Как да разбереш дали имаш направена магия с яйце? Това е част от книгата „Живи тенишки на времето“ от Елеонора Недялкова, позната като графиня Дюшарке. Здравейте, добре дошли в моя канал. Казвам се Елеонора Недялкова. Позната съм като графиня Дюшарке. Днес ще споделя с вас как да разберете дали имате направена магия с яйце. Това, което ще ви споделя, е научено от мен, от дядо ми Динко през далечната 90-та година и е записано от мен. Това, което той ми е предал, че хората вярват, че яйцето има силата да събира и показва невидимото. В него е заключен и животът, и светлината на душата. Знаете какво е яйцето. Не случайно те са го използвали за проверки на магии, на уроки или на зло. Кое е важно за този ритуал? Той е силен, той е работещ и винаги е бил използван в магическите обреди и практики на старите знахари и лечители. Така, да започнем първо с това. Кога се прави ритуалът? Първо, когато усещате, че нещо не е наред. Имате къвги вкъщи, имате неразрешени проблеми, които се трупат вместо да се решават, когато страдате от безсъние, когато страдате от страх без явна причина, когато се събуждате уморени с болки в тялото, имате постоянно главоболие, имате страхове, че някой нещо е вързал в живота ви. Тогава е ред на яйцето да ви покаже имате ли направена магия. Какво ви е необходимо в случая? Едно домашно яйце. Подчертавам домашно, защото това, което ще купите от магазина, е минало през много ръце и обрало много енергии и в случая той няма да ви помогне. Така че суровото домашно яйце, ако вие не гледате кокошки, може да потърсите хора, които ги отглеждат и е много важно да е поне в рамките на седмица снесено яйцето. Другото, което ви е необходимо, е един стъклен буркан. В моята практика се ползва буркан Омния от компотите, който е най-популярен, но и всеки един друг ще ви свърши работа. Важното е да е стъкло. Сега, относно водата. 90-те години нямаше още бутилирана вода, нямаше минерални, изворни и разнообразие от марки. Тогава имаше чешмяна вода и изворна, която се храняваше в дамаджани. Така че в случая с каквато и вода да го правите, няма никакво значение. Въпросът да е жива, чиста и да не е замърсена. Така, какво трябва да направите със самите себе си, преди да сложите яйцето в буркана? Желателно е косите на жените да са спуснати, да няма вплетени неща, да нямате пръстени по ръцете си, да нямате колиета. Тялото ви трябва да диша и трябва да е свободно. Това, което е необходимо за тези 3 нощи, в които ще спите върху яйцето, е завивките ви да бъдат от естествена материя. Това е лен, това е памук, това е коноп. Вие ще прецените кое ви е по-удобно да ползвате. Стигаме до най-важната част – как се прави ритуала. Вземате яйцето и внимателно го поставяте в буркана. Заливате го с вода, така че поне 4 пръста да бъде покрито над него. И думите, които казвате, когато заливате водата. Яйце живо, яйце силно. В теб живот и истина скрита. Ако зло има, улови го. Ако урок извади го. Ако душманин го праща, върни му го. Под сърцето 3 нощи бди, на 4-та истината покажи. Сега ще ви го повторя още веднъж. Когато слагате яйцето в буркана и заливате водата, използвате тези думи. Яйце живо, яйце силно. В теб живот и истина е скрита. Ако зло има, улови го. Ако урок извади го. Ако душманин го праща, върни му го. Под сърцето 3 нощи бди, на 4-та истината покажи. Сега, след като вземате буркана, го слагате под леглото си, в позицията, където е сърцето ви. Вие ще се прецените в каква посока ще го сложите, от коя страна. Много е важно 3 нощи подред буркана да бъде там и да не се маха. Тоест, вие лягате, събуждате се, вършите се през деня нещата, след това при вечер отново се свършвате работите, лягате се,
Това го правите 3 нощи подред. На 4-та сутрин, още преди изгрев, изваждате буркана и чупите яйцето във водата. Моята препоръка е, ако има хора, които се притесняват от близки, от роднини, че може нещо да им кажат за това, направете го, когато сте сами или няма хора около вас. Но е въпросът да бъде след изгрев. Преди изгрев. В случая едва ли ще станете преди изгрева, така че след като се събудите, го направете рано. Така, стигаме до най-съществената част. Какво показва яйцето? Ако жълтъкът е цял и чист и водата е бистра, когато се чукне яйцето, няма магия и всичките ви страхове са напразни. Това е чудесно, защото сте чисти. Ако има нишки като паяжени, това е знак, че има направена клетва, уроки или зло. Ако белтъкът се е разтегнал нагоре на конци или колони, това говори, че е направена магия. Тогава вече има причина да се притеснявате. Но ако яйцето мирише лошо или е като запъртък, това вече е сигнал, че трябва да потърсите помощ, за да се изчистите. Какво се прави след това? Ако живеете в апартамент, всичко това се излива в тоалетната. Изхвърляте го, затваряте гърнето, капака, пускате водата и не се обръщате назад. Сега, ако има опция да го излеете на кръстопът, ще бъде още по-добре, защото ще се разнесе част от това, което е направено и събрано в яйцето. Но никога не се обръщайте назад. След като приключите с всичко това, добре е домът да се прикади с тамян. Значи направете го в посока обратна на часовниковата стрелка по всички ъгли на къщата. И винаги може да спомните думите, каквото е от хората да се премахне, възите да се развържат, нищо да не остане и каквото е от Господа да остане. Добре, повтарям думите още веднъж. Каквото е от Господа да остане, каквото е от хората, възите да се развържат, нищо да не остане. Това е. Казвате го, когато къдите и обикаляте къщата. Защо е важно да се използва яйцето? Защото яйцето е огледало на душата. То събира и показва онова, което човешкото око не може да види. Когато обредът е изпълнен, не остава само знанието за злото, а и силата да се откъснеш от него. И тогава нишката отново ще бъде завързана. От самите вас, към децата ви, към семейството ви, към дома ви, към целия ви творчески потенциал. Не е страшна магията, когато знаеш как да я познаеш и как да я изкараш от дома си. Яйцето е тих пазител. Той събира злото, за да можете да си отдъхнеш. И щом излееш водата в канала и тя се отече, имаш възможност да си отдъхнеш и да поемеш въздух наново. Това, което ни е завещано от нашите стари лечители и знахари, е, че ние имаме силата. Силата да не живеем в страх, силата да работим сами за себе си и яйцето да помним, че е съд за живота и за истината. Когато стои под сърцето ни, той ни изчиства и разплита всички нишки, които са оплетени около нас. Това е моето послание към вас, този ритуал, който споделям, работещ, лесен и моята препоръка е правете го. Не боли, не струва нищо, но върши чудеса. Пазете се и бъдете здрави! Аз съм лечителката, знахарката, живата нишка на времето. През моите ръце минава старото знание, огън, живи въглени, вода, билки и наричания. Аз го пазя, аз го предавам, аз го вплитам нататък, за да остане живо, за да лекува и днес. С любов и светлина, пазете се и бъдете здрави!